Той не шипчета ви имаше на хранката. Абсолютно. Като голяма като сме. Влизате ли сме? Влезме вътре и аз шукнах нещо. Айде, добре, тръгвате. Томе, защо ни пускат само по 30 човека? Защото вътре няма място. Абе! Да. Всъщност това, което виждате, тук е автентична оригинална гробница, тя не е реставрирана и запазена така, както се е построили трагедия. Всичко е една 2008 смята се, че е Тихо де! 4 век преди Христа от тодористите, които са живеели по тези земи. Ако обърнете вашата десна страна, ще видите, че там са сложили и виждате един брестни коли и един гиган. Преди да открият гробницата, човек от селото, който се е род, жълто език означава средище. Това е средно нещо между Дегаче и Плодит и това нали се нарича мезе. Преди да открият гробницата, човек от селото, който се е род, изпълнива могилата, откриват този гиган. Това е най-големият предмет, намерен по нашите земи останали в практика. Той е висок 80 см, дълъг и над 1,20 м и тежи 187 кг, направен от бронз. И тъй като е бил доста масивен и тежък, човека му отчупва краката, защото се мисли, че вътре е пълно с злато или с монети. Но Глидана е кул. Взема краката, търси начин да го проведе. Това става 1901. Ние освобождаваме и 12-та тук от турците и седма те научават и го взимат. И затова се намира в Истанбул в археологическия музей. Но откриването на този глиган дава повод на археолозите смятат, че тук има гробница. Защото при практики глигана е символично животно. Т.е. когато изберат някой, който да стане начало на рода, който се докаже, че може да управлява рода, трябва да убие глиган. Но гробниците откриват малко по-късно. В 1931 година трима приятели от селото търсят камъни за построяване на къща на Еджини и случайно стигат до входа, където е днес желязната врата. Вижда ги селския пъдар, обажда се на кмета на селото и много хора идват и отварят. Намират на 40 предмета. Бронз, злато. Но понеже са много хората, не наблюдавали са едни на други, не са могли да ги откраднат. И всички предмети се намират пак в София, в археологическия музей. След това идва Богдан Филов, който преди да стане министър-председател на България, се занимава с история и археология. Той смята, че има тук от 4 до 6 погребения. Аз ще ви кажа по-нататък, като влезем. Къде? Тук ще видите част от предметите, които са намерени на холограми. Това е една холографска изложба, която се среща много рядко в България. Това е снимка, която създава усещането, че вътре има предмет. Всъщност вътре няма нищо. Това е една тънка рамка с обикновено такова стъкло. Разберете, ако искате, може да снимате. Вино. И след това виждате един специален предмет, който се казва свещник. Той е ритуален предмет, който се налива горе и латинска мас и с него се правят такива религиозни обреди. Всъщност хората като влизат, първата и втората камера има камени блокове, на третата има бронзова врата. Повтаряме, всичко тук е оригинално. И на третата, като влезете, ще видите има една панта, която е вдясно, държава част от бронзовата врата. Тук, като идва Бълнавил, вдига тези плочи, долу открива кости на коне. Там смята, че са положени, поради военните респекти, които намира, смята, че са положени войниците, 2 погребения има. След това има 3 погребения на жени. И в другото ложе е бил положен владетеля, този, който е управлял рода. Но там няма намерени кости, което така нареждаме света, че е бил кремиран и често пъти са управляли траките този обичай. Богдан Филов обаче стига до идеята, че освен като гробница е използвано може би и като светилище. И затова такива са вратите. По-високи, по-ниски, като влизате да правите поклон. Вие ходили ли сте от други гробници? Да. Навсякъде, където сте ходили, всички гробници са правени по един и същи начин. Това се казва суказдария, между камерите няма никаква спойка и се хванят с такива железни скоби. И дървени, ама дървените не се виждат. Имате при вас такива камъни. Ние нямаме тук. Но едва са ги носили от вашия край. Това е варове кокат, който се обработва по-лесно. И това се взима точно такъв. Тук по поречът на река Марица към Бяло море са го взимали. И така го изчисляват археолозите. Това е дълго 50 см. Умножават го по 4, някъде около 2 метра се издърпани назад. Но тук няма да видите в тази гробница такива рисунки, защото смятате, че е правена в по-ранен етап и самите треки не могат да правят рисунки още прески по камъни. Това, което е странно, че ние с това влизаме в оригинал, че тук не влиза влага. Над т.е. ние няма никъде вода. И тъй като не е върнала земетресение, затова се запазва в оригиналния си. Навеждайте се да не се ударите и смело напред. Навеждайте се, само се навеждайте и внимавайте. Пракче, да.
и някъде до вас. Да, вие влизате до вашия до вас. Ще изчакате, да изчакате само да може, че още по-тесно става. Защото трябва. Който излезе, после отстрани както Навеждате се и внимавайте. като отидете на информационния център, ще ви чу опашка. Да изчакаме. Да, гледайте си спокойно по стените, открите Предмет. предметите. Няма ли само да попитам, няма ли възможност да се поискаме телеграфа обратно? Да. Малко напред. Инвалидките са съвременни. Водителям долу бе. Що? Снег. Снег. Втората група насам за беседа. А са холограми. Коя е втора група и къде е? Реално ние сме втора. Да, ние сме само Моля, ако обичате. Още колко минути?